Хората, които живеят в близкия квартал, се оплакват, че районът не се поддържа и са принудени да газят в мръсотия и тъмнина. Не е редно, но какво мога да направим? От мен не зависи. То зависи от общината. Тук туриха и асансьори да се скачват и те не работят. Правиха му ремонт преди 2-3 годинки. Това е. Друго, какво мога да кажа аз? Някои пъти осветлени. Нямам, а сега има. Гледам. Подлезът на гарата продължава да подгизва след всеки по-обилен дъжд. Друг проблем, с който се срещат хората, е, че не е пригоден за използване от трудноподвижни хора и майки с колички. А за асансьорите не се говори. Те са налични като съоръжения, но на практика не работят. По какъв начин, примерно, една майка с количка, с дете, или някакъв инвалид, или велосипедист, или по някакъв друг човек с багаж, могат да се изкачат на втория етаж, след като асансьорите, в които е вложено толкова средства, не работят? Гражданите се питат дали това е нормално за 21 век. За подлеза, който е в самата ЖП гара, отговаря НКЖИ и това е, този подлез е тяхна грижа и ангажимент да го поддържат. За подлеза, който е при пасарелката, е наша отговорност. За мое много голямо съжаление, предполагам за хората, които искат да го ползват адекватно този подлез, той е, може би, ежедневно подложен на вандалски прояви, на, как да се изразя, меко, на изхвърляне на лични екстременти вътре в подлеза. Той е използван ежедневно за туалетна и не знам дали това не го заслужават, дали това заслужават русенци да виждат ежедневно там. Димитър Наков допълни, че се взимат мерки за отстраняване на вандалските прояви и авариите на подлеза срещу ЖП гарата. Само няколко дни след почистването им обаче, те връщат предишния си неогледен вид. Проблемът с състоянието на подлезите не от вчера. А хората, които го ползват, ежедневно ще се надяват върху тях да не падне мазилка и със страх ще преминават в тъмния тунел.